Хубаво е да говорите на детето си с тези, с това условие, за което говоря. Пеете му и заедно с него можете да пеете. Четете на детето и заедно с него се опитвайте да разглеждате различни книжки. В този смисъл, още сега бих искала да обърна внимание на това, че много често ми прави впечатление, че някои пациенти ми казват, че предпочитат да не четат на своите деца, защото те нищо още не разбирали. Имайте предвид, че колкото по-рано започнете с четенето на книжки, толкова по-бързо ще формирате една привързаност на детето си към книгата. В Америка, например, има специална програма, при която се съветват педиатрите да подаряват книжки на родителите на бебетата, когато те са на 6-месечна възраст. Счита се, че ако детето изпитва привързаност към родителя си, а родителят често му поднася книга, детето прехвърля тази своя привързаност и към книгата. Хубаво е да правите нещата заедно с вашето дете. Не е необходимо винаги да играете с него. Можете да четете заедно, да работите в градината заедно и дори да домакинствате заедно. Следвайте инициативите на детето си. Хранете го, когато е гладно. Утешавайте го, когато е разстроено. Слагайте го да спи, когато е уморено. Имайте предвид, че и кърменето, и начинът на хранене понякога следват тези принципи. Тоест, знаете вече, че когато говорим за хранене и това специално за кърмене, нашият основен съвет е да кърмите детето при поискване. Тоест, когато детето покаже сигнал за глад. В този смисъл, дори кърменето и ранното хранене е също начин за стимулация на вашето дете и за изграждането на една трайна привързаност към него. Много е добре да имате едни рутинно повтарящи се дейности. Децата предпочитат скучната програма, т.е. програмата, която се повтаря всеки ден, защото тя помага на детето ви да знае какво да очаква и как да реагира. Заобикалящата среда и света на детето така стават по-предвидими и безопасни. Добре е да разберете за индивидуалността на вашето дете. Някои деца са изпълнителни, а други наблюдателни. Не ги карайте да участват, ако те предпочитат да наблюдават. Откликвайте на темперамента на вашето дете, вместо да се опитвате да го промените. Съответствието между темперамента на родителя и темперамента на детето е един от най-критичните аспекти в формирането на сигурна привързаност. Детето е родено със своя темперамент, свои особености на характера. И няма правилен или грешен начин за темперамента на едно дете. Важното е, че вие цените вашето дете за това, което е, и му помагате да използвате особеностите на характера си по положителен начин. Хубаво е заедно с това да се опитвате във времето да създавате определен ред, порядък и дисциплина. Използвайте обаче дисциплината като учебен опит за вашето дете, а не като наказание. Положително възнаграждавайте поведение, което искате да виждате, и се опитвайте да не забелязвате някои от опитите на детето да ви провокира. Защото много често по-малките деца и бебетата се стараят да правят всичко това, за да привлекат вниманието ви. Ако вие се правите обаче, че не забелязвате тези опити, във времето подобни опити ще станат безинтересни за детето. Ако всеки път обаче реагирате, особено с по-обилни емоции, очаквайте, че подобни провокации ще се затвърдят във времето. Приемайте чувствата на детето си. Разберете как се чувства то. Ние нямаме контрол върху това, което чувстваме. Така че опитайте се да ни казвате на детето как то да се чувства. Например, избягвайте да казвате няма причина да плачеш или не бъди тъжен. Разбиране и подкрепа темперамента на вашето дете е последната част на моята презентация, на която бих искала да обърна внимание. Още от раждането всяко дете е уникално. Детето се ражда със свой собствен стил и начин на приемане на света. Една от най-важните задачи, които родителите имат, е да разберат какво е тяхното дете и да го ценят за това, което е. Децата изучават света чрез сетивата. Те използват всичките си сетива, за да учат. Но всяко дете има предпочитан начин на учене. Децата могат да предпочитат да използват допира или зрението или звука, за да получават информация. Децата също така се различават в това колко интензивно те реагират и доколко тези взаимодействия са позитивен или негативен опит за тях. По какъв начин бихте могли да помогнете на децата, които реагират енергично, тези, които са много активни и тези, които са по-предпазливи? Ето някои съвети.
За тези, които реагират енергично, направете средата по-спокойна и по-тиха. Създайте установени дейности за лягане, за да им дадете време да се успокоят. Покажете им, че ги разбирате, като приемате техните чувства. Не ги наказвайте, когато преиграват. Дайте им много предупреждения, преди да промените дейността, с която детето се занимава. Някои съвети за това да помогнете на деца, които са много активни. Предлагайте много възможности за безопасно, активно изучаване в защитен за детето дом. Махнете предмети, които не искат да бъдат пипани. Не искате да бъдат пипани. Приемете, че децата имат нужда да се движат и няма да се задържат на едно място за дълго време. Между другото, ние сме много щастливи, когато децата на възраст между 1 и 3 години успяват да задържат вниманието си около 5-6 минути. Понякога, вие като родители считате, че това е твърде кратко време, но бих искала да ви успокоя, че всъщност това е съвсем нормално. Така че, ако детето ви успява да задържи вниманието си 5-6 минути, смятайте, че всичко е наред. По какъв начин можете да помогнете на дете, което е по-предпазливо? Уважавайте тяхното темпо и им позволявайте да погледнат преди да скочат. Мислете за себе си като за защитен дом. Имайте позитивно изражение на лицето, когато се намирате в нова ситуация или се срещате с нови хора, тъй като децата следват вашия пример. Опитайте се да подготвите предварително вашето дете, когато предстои да се запознаят с нови хора или да навлязат в нова среда. Създайте рутинни дейности, така че нещата да бъдат по-предвидими. Това са основните моменти, на които исках да спра вашето внимание днес. А сега ще обърна внимание на някои от зададените от вас въпроси. Първият въпрос е на Ирина Димитрова от Варна. Нейният въпрос е във връзка с това, кога трябва да започнем да чете на нейното дете. Скъпа Ирина, благодаря за този въпрос. Обърна внимание по време на днешната презентация, че четенето на децата е изключително важно. Хубаво е да знаете, че тогава, когато поставяте детето пред телевизор или пускате радио, това не е добра стимулация за вашето дете. Дори бих казала, че е вредно за съзряването на мозъчните функции на вашето дете. Прекрасно е обаче, че вие сте се насочили към четенето. Колкото по-рано започнете с четенето, толкова по-добре. Както споменах по време на моята презентация, счита се, че ако детето изпитва привързаност и обич към вас или вижда често с книга пред него, дори да не четете в тази книга, само да показвате различни картинки и да учите вашето дете по какъв начин различните животни възпроизвеждат звуци, смятайте, че по този начин подпомагате любовта на вашето дете към книгата. Така че в идеалния случай можете да започнете с четенето на книжките или с разказването на истории по различни картинки още от 5-6 месечна възраст. Вторият въпрос е на Григор Димитров от Тутракан. Григор ни пита по какъв начин да помага на неговото дете, което се разстройва много лесно. Скъпи Григори, благодаря за този въпрос, изключително важен е наистина. Има деца, които се разстройват твърде лесно и бързо се отказват от това, което правят. Това, което можете да направите в подобна ситуация, е да се опитате да намалите темпото, с което поднасяте различни стимули на вашето дете. Особено когато видите, че той е склонно да се разстройва. Давайте му повече почивки. Помнете за това, че 5-6 минути е едно оптимално време за съсредоточване на вашето дете. Ако имате трудности с чакането на нещо или ако детето ви няма търпение, бихте могли да му говорите по-продължително време, за да може да го подготвите за следващи дейности. Освен това, искам да обърна внимание накрая по време на днешната презентация, че създаването на чувството за хумор е нещо, което върши има чудодеен ефект. Затова, защото всяко дете, което е по-напрегнато, оплашено, изморено, тогава, когато с него се закачите или пък той има създадено чувство за хумор, успява бързичко да се отпусне и бързичко да преодолее ситуацията, в която е изпаднал. Заедно с това, чувството за хумор и за качките са нещо, което помага и на вас, като родители, да бъдете по-търпеливи. Това бяха основните моменти, на които исках да спра вниманието ви днес. Надявам се, че е имало някои ценни съвети за вас. Пожелавам ви спокойна и хубава вечер и обич помежду ви. До нови срещи!